Тази година изпитах за първи път July Morning в България, откакто съм се прибрала от Щатите. Една от нещата, които исках да изпитам, откакто съм си в България, беше July Morning, тъй като в Щатите традицията не е точно като в България. Излизат да гледат изгрева, но не правят такива големи шествия, както тук в страната. Обстановката тук наистина е много празнична. Както виждате, имаше концерт, имаше адски много хора, излезнали да гледат концерта. Имаше различни изпълнители. Предимно музиката беше рок, нямаше други жанрове. Но това не беше проблем. Просто наистина бях адски изненадана колко много хора имаше. Мислех си, че хората така излизат точно преди изгрев слънце и си правят някакъв пикник или някакви снимки, но не предполагах, че е такава голяма работа. Наистина бях адски очарована и впечатлена от цялата обстановка. Ето тук част от хората, които бяха на плажа, бяха си запалили огньове, имаше палатки, бяха си седнали да си приказват или да слушат музика, да танцуват. Даже и деца играеха, което много ме беше изненадало, тъй като беше доста късно вечер. И явно родителите им нямаха нищо против, не знам. Но определено обстановката беше доста празнична, доста релаксираща и наистина много бях впечатлена. Тук сме вече рано сутринта. Едвам гледах, честно казано. Беше ми доста заспало и бяхме легнали на шезлонги. Наистина много ми хареса и мисля пак да повторя, само че на друга локация до година. А вие какво мислите за Джулая? Харесва ли ви? Не ви ли харесва? Бихте ли отишли на такова събитие, ако не сте били досега?